Значи му да не мога. Добре. Хубав пас сам. Ти има. Давай, натискай ги. Ще сбъркат ме. Натискай. Ще сбъркат, как му играе това? Излизам! Излизай! Нема страшно. Не излизи с това. Не излизи, няма смисъл. Цепи ме. Трябва тия 10 минути да вкараме поне един гол сега, къде идва. Поне да направим 3 на 2. И после вече ще го скачаме. Как задържа мамите? Ме дразни нещо. Тогава това. Дай се опитя на конта ще направим. Аре сега. Гейва. Къде го това, бе? Добър бе неговото манец. Да. Дай бързо. Добре. Добре задържа тъпката на част. Тук може да ми върне. Добре. Джоси! Браво! 3 на 2. Бат. Това беше добре. Тук някаква магия стана. Нали? Направо магия беше. Гледай какво стана тук. Мен ме сгъчкаха на поразия. Той ти я даде. Да, аз искам да направя го на стъпъл. Имаме време. Ти му разкова вратата. Имаме време да обърнем даже. Да, нямаше. Дай, изкарай го спокойно, давай. Аз не съм го изкарал, той съм. Изкарай. Той си знае, бе. Добре да си знае. Тръгвай, долу по крилото ще дам. Добре, давай. Давай ти на гол. Аре, извежди! Не, чакай, стой. Извежди. Ти си. Удар. Браво, бе. 3 на 3. Ще го скапаме това. Аз да вкарам един гол. Нали? Иван се спаса. 3 на 3. Добре беше. И ми скараме далака през ушите. Ще ме ева. Стреснат ли това почна да... Къде си тръгнал ти, бе, шматко? Ще ме ева. Добре. Пускаш тичането. Да. Айде, 4 на това го скъпахме. 4 на 3. Покахме го това. Не. Вид е най-големия. Браво. Я гледай так. Да, аз сега имам 3 асистенции. Да, ти дам се. И един гол имаш, так? 3 асистенции и един гол. От И 3 на 3 гола. 0 на... От 1 на 3, 4 на 3. Бачи дума. И той остана и сам. Сам то сам е по-трудно, защото... Сам е по-лесно, бе. На него му е по-лесно. Точно, че е по-лесно, това искам да кажа. На него му е по-лесно. Това искам да кажа, точно, че е по-лесно, а ние така им, че... Двама на един, то дето един му е 100 пъти по-лесно. Точно това е. И това го разцепихме. Аре, извежди. Ти си. Давай да го разцепим тук през V-бокса от всекъде. Също 3-4 гола да го разцепим. Имаме време за още голове. Дева не се получи. Дева. Браво. Имаш и скайп, бе. Тихо. Тия какво наприха защитниците, бе? Така да знам. Махай! Дай, какво наприха? Чакайте. Давай, сега.
Какво се разикал, бе? Чакай само. Айде се давай. Те ли си? Сам с... Има засал. Само чакайте малко нещо. Да. Остава тук. Имаше 10 минути. То да е на по-сигурно. Да. Абе, бихме го. Добре. Я. Какво ми се случи? Не знам. Разцепих се. Давай центри само. Центрирай. Време ще... Удар! Нямах, разбира с гръб с нахта. Удар там! С човек по-малко го биеме. Да, верно, че по-малко човек, като няма да заборих за него. И аз. Дели... А? Ето, това е моя. Да се чувства, че има вино. Това е всичко за мен.